Рая, защо най-буника? Защо така лая? А? Защо така лая? Играем се, иска да играе. Иска да играе се. Рая, ела тук. Рая. Колко сладко, Рая люда нещо. Рая, ела. Стига, стига. Момиче, не. Ела тук. Я сега видя кучето. Ела, Рая, ела. Ела. Какво стана сега? Кучето лай, какво? Това не иска такова. Къде трябва? На улицата само. Стига бе, Рая! Ще купи моргенги. А? Ще купи моргенги за нея. Нали? Виж как прави шум. Няма срам. Люда куче. Много луда. Какво става сега? С нас говори? Жена си сигурно, жена. А, не с нас. Сигурно може жена, за това си казва. Коя жена? С кучето? Мучето, къде държи кучето. А,